Здравейте, приятели на Тайкондо! Днес ще ви представя една от базовите форми в Тайкондо – Схадо-маки Чироги. Тя е неотделима част от изпита за повишаване на технически степени при по-начинаещите възпитаници на Тайкондо. Ще ви покажа стъпка по стъпка как да я изпълните с фокус върху всяко движение и техника. Да не губим време, нека да започваме. Схадо-маки Чироги съдържа три основни движения. Имаме една основна позиция, която е Ап-Коби – дълбока позиция. Един основен блок на долно ниво Аре-маки и един основен удар, който е с ръка Чироги на средно ниво Момтум. Сега ще ви покажа цялостното изпълнение на формата Схадо-маки Чироги. Винаги започваме от позиция Чумби-суги, позиция за готовност. С Схадо-маки започваме с десен крак назад, позиция Ап-Коби и изпълняваме блок на долно ниво Аре-маки. След което минаваме напред, пак в позиция Ап-Коби, удар с ръка Чироги на средно ниво. След което продължаваме с завъртане наляво. Ап-Коби, Аре-маки, Ап-Коби напред, Чироги. Завъртаме се назад. Ап-Коби, Аре-маки. Ап-Коби, Чироги, стъпка напред. Продължаваме с завъртането наляво. Ап-Коби, Аре-маки. Ап-Коби, Чироги. И отново предният крак минава назад. Ап-Коби, Аре-маки. Блок на долно ниво. И завършваме в дълбока позиция Ап-Коби, Чироги с силен кияп. Прибираме преден крак назад. И разбира се, се покланяме. И сега има три неща, които искам да ви кажа и не трябва да забравяте, за да правите правилно изпълнение на Схадо-маки. Първото нещо е, когато започнете да играете, може да започнете с ляв крак назад, формата, единия вариант. Може и с десен крак назад. Не е грешка. Второто нещо е, когато вече сме стигнали Ап-Коби, Аре-маки, стъпили сме напред в позиция Ап-Коби, Чироги. Основна грешка, която се прави, е, че се тръгва напред. Това е грешно. Предният крак минава назад и продължаваме формата. Ап-Коби, Аре-маки, Ап-Коби, Чироги. Отново преден крак минава назад. Назад. Не стъпваме напред в дълбока позиция. Първо минаваме назад и след това продължаваме формата напред. И третото нещо, когато вече сме завършили цялата форма, прибираме крака назад. Предният крак, няма значение дали е ляв или десен, в зависимост как се започне, така ще приключите с ляв или десен крак. Прибирате предния крак назад и приключвате формата по този начин. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се този урок по Тайкондо да ви е бил полезен. Не забравяйте да следвате страстта си към спорта и продължавайте да гледате видеята, които качвам. Благодаря и успех на всички!